Доброволец от Франция намери забавно приложение на снега, от който всички българи се оплакваме. Бен реши да построи истинско иглу в Централния парк на Хасково. Идеята дошла спонтанно, тъй като французинът установил, че много рядко хората в България се забавляват със снега. Точно това искам да покажа, че със снега могат да се правят хубави неща. Опитваме техниката сега да направим пирамида. Това е вторият ни опит. Във Франция този тип занимания са доста популярни. В България обаче Бен, който нарича себе си природата, не срещнал много съмишленици. Една от малкото пристигнали след като видели поканата във Фейсбук е Петя. Тъй като тук има изключително много сняг, както виждате. И явно те са решили, тъй като това е тяхна идея, да направят нещо по-грандиозно, в смисъл по-голямо. Много хора се спират и питат това какво е, защо няма врата. А откъде се влиза? Иглото в парка се превърна в истинска атракция за минувачите, които не пропуснаха да го снимат. За Костадин пък това беше връщане назад в спомените, когато е виждал как ескимоси си строят къщи от лед. Аз бях в Съюза, които работеха там, обаче бяха с от лед, ледени калъпчета и прави като ули и изграждаше с кожи. Дивишки кожи ги заграждаха и ги лепяха, отвън и отвътре и вътре се живееха хантисти. Много добре, много хубаво. Обаче и тук става много интересно, хубаво. Авторът на идеята за иглото в центъра на Хасково Бен е в България от 9 месеца и му предстои да се замине за Франция през март. Обещава да отнесе от България само добри спомени.